Пакет от мерки, с които да бъдат подпомогнати социално слаби граждани и местния бизнес по време на карантината, оповести кметът Галина Стоянова по време на пресконференция. Мерките са разработени от специален екип, в който освен кметът и нейните заместници са юристи и финансисти от водещи местни предприятия. Предстои до 15 април Общинският съвет в Казанлък да се произнесе по пакета от мерки. За средства в размер на 26 800 лева от бюджета на община Казанлък да бъде закупен един респираторен апарат за нуждите на многопрофилната болница, от постъпилите средства в дарителската сметка на общината да бъдат осигурени още два такива респиратора, както и 5 броя апарата за дистанционно проследяване на пациенти от Checkpoint Cardio с обща стойност 70 540 лева. Многопрофилната болница от дарителската си сметка ще заплати още един респиратор, който вече е поръчан, и така те ще станат 4 нови респиратора. Второ, финансово да подпомогнем персонала на инфекциозното отделение по време на работата му с COVID-19, тяхното ежедневно хранене и настаняване в общински жилища в периода на карантина. За финансовото подпомагане на екипите на първа линия, общината предвижда 36 000 лева като субсидия към многопрофилната болница. На всеки от екипа да се начислят по 1000 лева месечно към работните им заплати. Храненето и настаняването в общински жилища да се осигури от издръжката на общинска администрация. Тук отварям една скоба, за да уточня, че желанието на някой от екипите, които ще работят на първа линия в инфекциозното отделение, когато то бъде отворено, е да бъдат далеч от семействата си поради безопасност на техните близки. Затова община Казанлък в момента оборудва 4 нови жилища, така наречените резервни апартаменти, в които досега не са настанявани хора, които в момента се оборудват с всички необходимости за настаняване на медиците. Трето, увеличаване бюджета на община Казанлък за еднократни помощи с 30 000 лева във връзка с мярка за еднократно финансово подпомагане в размер на 250 лева за лица от следните целеви групи: самотно живеещи възрастни хора и самотни родители, които сами отглеждат децата си без каквито и да било доходи от социално подпомагане или от бюрото по труда, за периода на извънредното положение по одобрена процедура от Общинския съвет и служебна проверка от дирекция социално подпомагане. Тук държа да отбележа, че лицата, получаващи социални помощи на този етап от дирекция социално подпомагане, няма да се ползват от тази мярка. Четвърто, предлагаме освобождаване от наемни вноски и такси за тротуарно право от 1 април на наематели на общински обекти, а именно ресторанти, питейни заведения, временно преместваеми съоръжения, кафе-автомати, спортни клубове, клубове за занимания с деца, обществени бани, които не са извършвали търговска дейност по време на извънредното положение, срещу представяне на декларация и служебна проверка за упражняване на дейност. Прогнозното намаление на приходите от тези наеми за бюджета на общината във връзка с мярката е близо 100 000 лева. Патентният данък да бъде преизчислен за времето на извънредното положение за периода, в който не е извършвана дейност, като налогът да се възстанови пропорционално. Юридическите лица с разрешителни за водоползване на минерална вода за хотели, обществени бани и басейни да бъдат освободени от заплащане на годишно заявеното водно количество пропорционално на периода на извънредното положение. До 30 юни 2020 година да се удължи срокът за ползване на 5% подстъпка от дължимата от физически и юридически лица такса битови отпадъци и данъци. За юридическите лица,
които бяха засегнати от заповедта за извънредното положение, влязла в сила още на 13 март. Хотели, ресторанти, кафе-оперативи, атракциони, игрални зали, столове, заведения тип бистро, ще предложим на вниманието на общинските съветници да обсъдят освобождаването им от такса битови отпадъци за месеците април и май от извънредното положение и месеците, в които не работят по тази причина. Уважаеми съграждани, кризисното положение е динамично и трудно подлежи на прогноза. Затова и мерките, които предлагаме, съзнаваме, са динамични и ще се анализират във всеки един етап от него. Към месец март 2020 година изпълнението на приходната част на бюджета спрямо плана е 19%. За същия период през 2019 година изпълнението е 23%. Този спад се наблюдава само за последните 10 месеца от месец март. Но в първите 3 работни дни от месец април приходите в бюджета на община Казанлък намаляват с 47,61%. Очакваме, че в април и май ще спадат драстично. Общата прогнозна сума за покриване на пакета от антикризисни мерки от бюджета на община Казанлък възлиза на 248 800 лева, като в нея не са включени средствата от търговските обекти при евентуалното им двумесечно освобождаване от такса битови отпадъци след решение на Общинския съвет. Средствата могат да бъдат осигурени от фонд резерв съгласно Закона за защита при бедствия, предвидената субсидия към фондация Чудомир за чудомирови празници, както и от културния, международния и туристическия календари на община Казанлък.